България – държава на стотици години с богата култура, история и традиции. А в сърцето й се намира едно магично място, където всяка пролет розите разцъфват в пълния си блясък, а градът Казанлък се превръща в едно райско кътче на красотата и изяществото. Това е време, когато земята се озарява от красотата на роза Дамасцена, а сърцата на хората се изпълват с вълнение и любов към природата. Слънчевите лъчи обгръщат розовите полета с нежност, като ги превръщат във вълшебен пейзаж за очите на всеки, който има щастието да ги види. Богатството на розите се съхранява и пренася във всяко кътче на света чрез трудоемкия процес на розобера. Розоберът е не само работа, но и начин за връзване с природата и ценностите на земята. Всяка роза, събрана от усърдните розоберачи, е символ на тяхната любов към земята и към традициите на розоваренето в региона. Всеки цвят е като изкуство, като произведение на години отглеждане и грижа, което сега е готово да бъде събрано и превърнато във вълнуващи продукти, като розово масло или розова вода. Подготовката за розоваренето започва много преди това, когато земята се обработва и подхранва, за да осигури идеални условия за растеж на розите. Розоваренето е изкуството за извличане на ароматни съставки от цветовете на розите. Този процес включва нежно измиване на цветовете и тяхното поставяне в казани с вода или пара. Под действието на топлината, етеричните масла и други полезни съставки се освобождават от цветовете, превръщайки се в течно злато от рози и еликсир за лице и тяло. Роза Дамасцена, кралица на всички цветя. Тя не спира да ни дарява със своя превъзходен аромат, изящност и чудотворност, напомняйки ни, че истинската красота идва отвътре.